С законопроекта се предлага изменение, с което процент от приходите от такси за ползване на отделни съоръжения по републиканските пътища, като мостове, тунели и планински проходи, да постъпват в бюджета на общината, на чиято територия е разположено съответното съоръжение. В случая с Дунав мост при Русе, таксите, които са събирани за преминаването на съоръжението между 2017 и 2021, са за над 130 милиона лева. Предложението е част от приходите от таксата да бъдат предоставени на общината, за да може да се използват за поддържане, възстановяване или дори изграждане на общинска инфраструктура. За това настоява и кмета на Русе Пенчо Милков, който неведнъж е поставил въпроса на вниманието на русинските депутати. След като беше приятна комисия, днес на първо четене, законопроекта на демократична България не беше подкрепен от народните представители. След прегласуване 71 депутати бяха за, 40 против и 62 ма се въздържаха.